Фейк история. Фейк история. Моята фейк история започва така. Станах рано сутринта, преди кафето пуших една трева и без да искам се ударих в проклетата врата. Припаднах. Не след дълго се събудих стара планина. Помня само как козината в личето я натиках. Горната рима за планината се базиках. Но все пак почнах да си пиша новата поема. Както си седях, внезапно ми звънна GSM-а. Погледнах, звънеше ми бас и кретена. Вдигнах, казах ало. Той ми вика, дай да се видим за една десятка бяло. Казах, не дей говори така, че мамата си му и бао. Той вика, сори батка, имаш право. И си казах, щенеца сега, той ще го прецака. После ако му звъни, ще му каже просто да се фака. Докато го чаках, отидох да си купя бира. На връщане го скивах как го бият горе на баира. По едно време го видях, че идва. Ходеше като насран. Но аз и знаех, че беше наебан. Прибрах се до уши за смян. Отново мина гладко моя план. Фейк история. Фейк история. Фейк. Направих няколко пакета, всичко да ми е готово. Чекат звънат пак, да ги прецакам аз отново. Телефона пак почна да звънка. А майка ми до мен не спираше глупости да дрънка. Поглеждам навънка, то се е стъмнило, останало е бах ти мрака. Време да излизам да изчукам някаква яка кака. Седи една пред блока, все едно ме чака. Фейката до нея, тя седи си права. Като я загледах, за свирка тя не става. Звъннах на една, тя ми би заето. Тази вечер до една друга ще разбия аз пичето. Отидох в едно заведение, ударих там един, да стана голямо поражение. Дойдоха полицайите и ни вика, какво си мислите, че правите. Малко аз от тях се спичах, но всяка истина пред тях аз отричах. Гледам вътре, върткаха се яко свари. Докато се осъзная, някаква мацка свирка ми направи. Пак ми звънна телефона, а пред мен се кълчиха малолетни путки по пилона. Струваше ми се, че тук шефа не познаваше закона. С тоя дет се сбих, хич не беше моята категория. Спирам вече с тази фейк история. Фейк история. Фейк история. Фейк история. Фейк. Фейк история.